част на гръден кош. В момента пристъпваме към обработване на гръб и раменен пояс. От талията извършваме поглаждане, което отвеждаме към ляв и десен подключен тромбус. А тук странично оплащаме гърба и насочваме лимфата към ляв и десен подключен тромбус. Поставяме на ръцете масло. С цел по-лесно движение на лимфата. Следва разтриване. С похвата разтриване имаме за цел да подготвим участъка за следващия похват, или по-точно ние въздействаме на подкожието или на съединителната тъкан и мускулната тъкан. Значи започваме разтриване граб. След това можем да приложим разтриване гребен с една или с две ръце, като ги сменяме последователно, с цел да не се изморява масажиста. Следва отново разтриване и можем тук да включим и спомагателните похвати на разтриването, които не са задължителни, така всички те се прилагат, а по преценка на масажиста, според телосложението на клиента. Това е пилене, водене на кожно валяче, гонещи показалци или палци и чертане. След разтриването следва омачкване. Трети основен похват. Вече обработваме мускулни групи. Обхващаме и плексусите, тук покрай гръбначния стълб и страничните мускули. Много е важно при омачкването да се предават движенията, да стават плавно, умерено, ритмично, така нареченото умесване. Отново следва поглаждане. Следват ударни движения. Така нареченото меко и твърдо сечене. То трябва да бъде пружиниращо, ритмично. По повечето участъци прилагаме меко сечене. Пръстите са отпуснати. Чува се специфичен звук. Като тук внимаваме да не прилагаме в областта на бъбреците.